Здравейте! Днешното видео е за ластична плетка, която използвам от много години, но наскоро научих, че и на запад и на изток колежките плетачки я наричат българска. Има добра еластичност, не се размъква, поддържа размера си след разтягане. Това се дължи на една наметка в схемата, която предпазва лицевите бримки от прекомерно разтягане. Можете да я плетете с всякаква прежда. Приложението е в биета на плетени дрехи, шапки, шалове, снудове, шалики, детски отделца. Състои се от 3 бримки и 2 реда, които се повтарят. И така, на мострата съм използвала куки номер 4. Броят бримки е кратен на 3, плюс една за симетрия и 2 крайни бримки, по една за всяка страна. Първият ред е от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и плетем. Една опака, 2 лицеви. Една опака, 2 лицеви. Една опака, 2 лицеви. Една опака, 2 лицеви. И повтаряме това до края на реда. Вторият ред е от опаковата страна. Сваляме крайната бримка, лицева, една лицева, наметка, 2 лицеви. Сваляме наметката и обхващаме двете бримки. Лицева, наметка, 2 лицеви. Сваляме наметката и обхващаме двете бримки. Лицева, наметка, 2 лицеви. Сваляме наметката върху двете бримки. И така до края на реда. Това беше за днес. Надявам се да съм ви била полезна и да съм ви вдъхновила да изплетете за зимния сезон от тази топла плетка много красиви дрехи и аксесуари за вас и за вашето семейство. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако урокът ви е харесал, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!